Какво е етнокардио? Етнокардио накратко е тренировка в танц, изградена в блокове. Всеки блок съдържа две части – workout и кардио-танцова комбинация. Workout частта е създадена от традиционно българско хоро в съчетание с упражнения за цяло тяло със свободна тежест. Както танцуваш хорото, започваш упражнение за крака. Кардио-танцовата комбинация, тя е изградена от характерни движения от хорото, които вече сме използвали в workout частта, съчетани с други движения от интернационални танцови стилистики. А какво представлява и ти дава етнокардиото? Научаваш български народни танци, Запознаваш се с други танцови стилистики, намаляваш стреса, подобряваш кръвообращението, подобряваш функциите на сърцето и на дихателната система, развиваш координация, надграждаш издържливостта. срещаш се с нови хора. Това автоматично определя дисциплината етнокардио като иновативен начин за трениране. Етнокардио е място, на което традиционните танци се съчетават с модерния начин на трениране. Очаквайте скоро във вашия град!